втора част на видеото на OG сезон. Като първата част беше мали, това ще ми наби демичък. Ако не бях се така бях по стената, няма ще да ми набие демич. Набие демич, не наби. Чакай, това човек ли беше? Това е човек. Хи-хи-хи-ха. Мали, кой ме стреля? Кой ме стреля? Кой ме стреля? Кой ме стреля? Абе, колко е ниска? Искам да знам кой и откъде ме стреляш. И оттам някъде беше. И още ме стреля. И го къде човек? Мале, как го убих? Мога ли това да го убия? Въобще ще покаже. Бързо бегай. А тук не може ли да се плува? Епик. Епик. Пича, има помпа. Оли. Оли. Само че зоната ще бъде враг номер 1 след малко. И го усещам много. Какво трябва? 200 какво? Кост. Need more wood. Кост. Какво е това кост? Това да воля какво е? Събира малко материали, че почти не ми останах. Пък зоната идва. Само сега, може би всички ще ме началят в коментарите и ще ми кажат: бро, поправя материали са само за нубовете. Извинете много, ама аз, ако се съсредоточа, мога много добре да едитвам. Айде, бегай с 300. Бегай с 300 на писта. Тази планина там, ето тази там, има форма на нещо, което не искам да коментирам. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Да вляза ли? Господи, пази ме. Казвам се на планината, която има форма на нещо. Някой забеляза ли това? Мале, какъв късметлия съм само. Какъв късметлия съм само. Ми е спасил живота. Не. Мале, от тук някой толкова добре ще го снайпна. Много добре ще снайпна някой. Струва ми се, че днеска някой ще реве. Днеска някой ще реве, ми се струва. Ще реве от снайперчето ми се реве. Само че
Де мога да сложа? Ако и мога да питам. Network Trace Cost. Какво е това Ghost, бе? Network World Stock Cost Trace. Между другото, сте игра се без чит съм я играл. Без чит съм я играл. Така че трябва да поправя тази грешка. Мале, 10 човека са. Айде 11 от мен да мине. 11 човек. Нещото вече 10. Някой човек там. Охо! Там има мои хора. Мои хора. Който строи е мой човек. А на моите хора и се оставям понякога. А той ми се тухли, ама нищо. Беше пушаша на първо място. Мале, ки SMG-та са това, какво е? Хил, yes! Много бързо. И това да го заменя с ето това. Леле, 18 патрона. 18 патрона. И 8 човека. 8 човека са. О, там си има някой там. Вече знам къде има поне един човек. Аз само че там е близо до зоната. Аз не искам да съм близо до зоната. Винаги като го казах зоната, отида бал в лицето ми. Шанс. Бро шанс имам. Имам шанс. Не съм близо до зоната. Вижте ми чадърчето. Айде. Така ще има някой. Пет човека са. Леле, това ще ми е нов рекорд. Мале, това видео ще бъде разделено на 3 части. 3 части. Бро, 3 части.